И какво става, хора? Днес имам с White и той стима. Да. И ще играем Survival Games явно. Да, защото никъде не пускат двамата. Нека да ходим. Сленди! Добре. Трима. Окей. Виж в My Kids. Нали като натиснеш на... Може да си вземеш някакъв кит, ама аз няма да си взема. На VIP китове. Аз ще се взема. Аз ще се взема. Тя се взема кит. Аз се вземам. То с... Вече. Ще има линк на каналите на баланса. Последното от това тук. Само да кажа. Ейте се. Тимарите нещо. Няма. Ти лутли сега с Ленди Тим. Какво аз бягам? О, с Ленди с Diamond меч. Обаче той срещу мене. Малко ще му е по-трудничко. Как това да съм само получен? Good game. Добре го е. Да. Това се въплаши. Идваме за тебе спокойно. Аз паднах. Умре. Да. Умря ли, бе? Да, паднах от... Добре, лесна победа. Тенкс. Това ще само сега. Сега... Как се излиза от тук за бога? Напълно се с хора. Къде? Окей. Да. Нищо, нека. Още по-хубаво. Аз като гледам сме трима, в другия мап сигурно са всички. Аз ще лепна да видя какво става в другия мап. Не, няма никой. Няма ли каска по тях? Добре. Направо ще изкъсам и с посмоя Iron Mage. Отваряме ще тук гледам. Давай, имам Iron Mage. 3 голдънки. Салфаш. Как не взех хефа? Мерси, благодаря ви, мои хора, че ме ставите. Почти всички айтем. Брат, мерси за диамант. Ама, трябва да умреш. Не бе. Хубаво, ай ще да, ай. Той ми мята. Боже. Голямо да поясниш. Ай. Защото... майко. Искаш ли нататъка? Сега гледай. Леко. Пак ще падна от боя. Нали? Чест. Охо, с Ленди Коста. Май не так често взимаш. Да, често, който му стояк. Сам ги слагаш и готово. Бай, с Ленди. Shit the fuck. С Ленди как не умря, бе? Аз му спалнах TNT. Партан срещу с Ленди. Отивай през Ленди. Ма ти умря ли? Да, бе, той с Ленди някак... Мога да се изместя мишкото. Той с Ленди не умря, брат. Аз му спалнах TNT, той не умря. Аз съм увеличам, аз съм 40 тежи. Отивай през Ленди. Ето сега гледаш, нали? Да, той то сме с айтем. Той не слага ни. Казвай се, ако бежал. Ама аз. И той има компас. Надалече. Има и 2 голдънки. Аз съм метна. Аз не си метнах чата. Сори хора, така ставам. Просто ми спамя. Чакай, знаеш какво ще си направя сега? Спонсор.
Спартан. Кой искаш? Weapon. Имаш ли с кого се биш? Дървен меч, това е смет едно. Не, да, брони му отключи. Пари? Какво ли, всъщност брони ти ги измерих. Ай, ще... Само един. Дадох ти 50 коинс. Да. Само тях. Охо. Само мен да, айрон, кажа ти съм фул айрон. Долния чест. Отзад, зад тебе честа на моста. Ония чест там. Взех нормално. Майко, колко много често ви има оттам, дет взел не с двата. Чакай, че да не падна, че да го прави. Виж, този чест, има ли нещо вътре? Аз не знам, че тебе не тежа. Да, този чест, дет се го отворил. Нищо няма. Виж, обърни се за тебе. Виждаш ли оная стена? Качи се по... Джъмпни на нея, на нея. Има 2 честа, 3, 4 честа има там. 5. Напред, наляво. Нагоре, наляво. Пред тебе. Пред тебе наляво. Тука. Да, ето го. Ти 5 честа ли са? Надолу, напред. Чакай, че ден се доближава доста. Давай газ. Виждай се. Наляво. Наляво. Мога да се обърна. Ама наляво. За тебе наляво. Давай, видях кое си. Чакай да усиля чунко и тя. То сленди. Той е тук на 90, ама отбичава се. Добре, да. Аз съм фул айрон. Само един демонатен меч съм готов. Видя ли? Да. Взел съм. Добре. Виждаш ли пред тебе остров? Има един, 2, 3, 4, 5. 5 честа, 6. Не, 5. 1, 2, 3, 5 честа има. Там. 6. 7, 8, 6 и един голям. Виждам да се писа. Не се гледа. Няма да направиш грешка, той е близо до средата. Май се увеличавам. Защото тук става вече 8 минути и аз с банкика не мога да се отпискат. Да, ами аз така да снимаш с сокъм. То няма смисъл, ама ви кога ще се сбиете, ти кога ще го убиеш или той кога ще го убиете. О, той се прецака. Къде го той? Там където ти беше. Дед взел не с многото често. Видях. Шиф. Газ. Скачам. Бой. Отвън. На колко живот? За мен много ми лаги. Кой е убил? Не може да таби, аз съм спектейтор. И той има цели мене. Убили той? Аз не мога да бъдам, много ми лаги. Това беше всичко от нас, мисля. Да, и хора, това беше всичко от нас. Гледайте ни следващия път. Абонирайте се и чао!